из българските затвори во времето на социализма, на така наречения Тодор Живковски социализъм. После затвора ние македонците мислихме, кога дойде управлението во 89-та година в България, на минатия век, ние мислихме, македонците, и за нас дойде демократията, дека в България ки признаат македонско малцинство. Но горчиво сме се лагали. Ние искахме да дойде, да се врати времето, кога во Пиринския дел на Македония се изучуваше македонски език в училищата. Имаше македонски театър в Благоевград, книжарници македонски. Но след това остана една празна химера и ние во началото на 90-та година вече македонците во Пиринския дел на Македония, които бехме лежали по затвори, бехме направили няколко организации македонски. Во Микрово беше формирано македонска организация Илинден. И аз и Йордан Костадинов бехме во македонците лежали из затворите на България, отделна секция. Имаше една друго по поречието на река Струма организирани, и на 14 април 90-та година во дома на Вихрин Запрев в Сандански се събрахме 36 организатори на разните движения, македонски организации, и решихме да направим една обща организация, която да защитава централно нашите, да изберем ръководство и така да кренат работите се по-организирано, за да докажем дека во България нас, македонците, не има, посебно в Пиринския дел на Македония. Тука ли сте? Азър ли сте? Азър сме. Иде началника. Ай, добър ден. Здраво. Здравей, брате. И аз съм Страшко Милошевски. И аз знаеш сигурно кой съм. Знам кой, кажа ми тихо. Кажа ми тихо и драго ми е, що се видиме. И аз не помня да те знам, да ти кажа. Ти си бил от нашия край там. Па, не сум от вашиот крај, меѓутоа од нашиот, сите сме од исти крај. От Македония. Сите сме од Македонија, тоа е, сите сме македонци. Аз па тук се чувствам много добре, се съм у сърцето на Македония. Апсолутно. Най-големото за мен македонче овде. Во домот на еден голем македонец и патриот. Да. Ете, тоа е. И се гордеам што го имам за другари, пријател и колега и соработник и така да... Јас сам се радувам. Многу ми значи. Кон Србија, кон Грција, тој за себе може да каже дека е добар бугарин, добар србин, добар грк, добар албанец, но не и добар македонец. Да, слушай. Ке тргне и српската, ке тргне и грчката, а ке тргнат и авраушките вегови да касаат од животно дело на Македонија. До кога, браќа? До кога делби? До кога вражби? До кога ВМРО такво, ВМРО онакво? До кога социјалисти, антихристи, сарафисти и делцевисти? До кога? До кога, браќа, ще не дела? Зарем остана? Зарем остана? Зарем остана уште за делење? Прашувам. Why? Pourquoi? Защо? Вару! Перке? Зашто? Why? Почему? Почему?
Тоа сум јас толе. И у Бугарија тоа. Дека одам тоа па тоа. Ето, тоа го е. Супер. Ај се ведите. Супер. Ете, што да ти кажам, браце? Мојата почит. И мојата кон тебе. За Ljupчо Преска, ја кога спомнав у тоа време, меѓутоа, таа еуфорија, таа, да речеме, желба за самостојна Македонија не водеше. Младо момче, лидер, поведе народ 200.000, народ поведе човеко на 24 години. Ljupчо. Да, А така што е. направи после? Тоа е после друга работа. Друга е. Не, тоа после ја не сум одговорен за таа работа. Аз не говоря. Да. Тој плю на себе си. Да, а јас останав доследен на идеите начални на ВМРО ДПМН до ден денешен. Да. Но А кој е плюнал, ќе биде плюнат. јас тогаш на двајцата, на Драган Богдански Ljupчо викам, ако и вашето ВМРО е како бугарското ВМРО, ВМРО СМД, Така. и вас да ве нема. И вас да ве нема. Јавно во очите им кажа. Не може, викам, какво е ВМРО да оди да подпише со Иван Костов дека не се интересира за луѓе кои не се граѓани на Република Македонија. И ние македонците отпирено може ли да сме граѓани? Така се откажа, тогаш се откажа од македонците во другите И држави. што? Това ли? Се откажа од знамето. И аз за това им викам. И вас да ве нема, ако сте като онова пример. Нас живота ни отиде по бугарските затвори, по лагери, по концлагери, бој, се во името на една велика идеја, за која загина толкова много прекрасни. Точно така. Точно така. Един остана в Шпанија. Ние двајцата, јас се од Долни Дъбник, Гоце Терзиев се казваше, се вратихме, одехме за Германија, не дават работа, викам, ки си бегам. Викам, додек не вратите, не искам, ја да не штрекувам. Това не е Германија, вие тука. Знаете, ви, тука ќе јадете къде ке си балон. И што да правиме, и аз викам, дајте да се вратиме. И добре, и документи подготвиме, там 10-12 дена и се вратиме за нова година, си дојдохме во Бугарија. Оти ке минам преку Македонија, самиот Бог, так печат на Македонија. За благодатта Божја дадена на црквите македонски, дадена на црквите македонски, македонски, македонец, Македонија, кој ми идентитет запишан од самиот Бог, Отец во живото слово. Слава ти, Татко Небесен, што си ги возлюбил македонците. Един добар македонец никогаш не станал бугарин. Македонија ми е во срцето и јас за цел живот си остал македонец. Македонија е една сјајна зора. Јас се виждам обединета. И баба Ванка така, вака е кажала. Македонија ќе се обедини. Дека дали ќе биде во Европа и Балкан без граници, ова не знам, но баба Ванга е кажала вака. Македонија ќе се обедини. И баба Ванга беше македонка, не е бугарка била. Јас една учителка у Петрич, веднаш патувавме од Софија за Петрич, и случајно таа ме знаела мене. И знаела дека јас
македонските работи ги пратам. И вика, Стояне, вика, и аз с баба, при баба Ванга много години, бех много близка и тя вика, ми кажа, Македония ки се обедини, вика. Ки дойде ден. И аз верувам, баба Ванга много неща познаваше. Много беше паметна жена. Македония ки биде, само ние може да не я дочекаме. Но таков е живото, нали знаеш. А инак, во 90-та година имам веднъж спиех, обикалях много пъти по македонските села и веднъж спия во кухите на Йордан Бербатов во Благоевград. И там вечеро дава един вестник да читаме така. Изказване на зборуване и този Доган, Ахмед Доган. Сакам да се запозная с ръководството на ръководителите на ОМО и Линден. И дал си номер там. И аз викам, дай да видим. Набра този номер, него е в София. Да, кой е? И аз викам, овде е председател на ОМО и Линден, Стоян Георгиев. Читахме в този вестник, работническо дело ли беше, кой не мога да спомня, дека сакате да се видите с ръководството на ОМО и Линден. Да, истина е, вика. Добро, викам. Утре може ли да дойдем към вас? Заповядайте, там, елате. И събали, и аз и Йордан заминахме за София. Ойдохме, в канцеларията намерихме къде. И он не приема, имаше и секретар отвънка, сега забрах как се казваше, много любезно момче беше, после му стана противник на Йордан, ама няма значение. И седнахме там, поканени на кафе и вика така, Стояне, вика, ние не сме регистрирани, но ние ки влезем в българския парламент. Те бяха много едини, страйкуваха по София, много организирани бяха полиците. И по маците. Ние ке влезем, ако искате, вика, да работиме заедно, елате овде вашите ръководители, 5 души от вашите ръководители и ние, ке сключим договор да работим заедно. Ке влезем в парламента заедно. Ако искате като колективен член на ОМО-лина в движението, от нас ке не регистрират, не може. Турция е зад нас. Ке не регистрират, няма да идат. И добро, викам. И аз на координационен съвет и едната събота винаги правихме през неделя или тая неделя, после 15 дена, имахме координационен съвет, кога в Сандански, кога в Благоевград и на един координационен съвет казвам така. После стрелбата с Доган. Викам, приятели, сега бехме с Йордан Бербатов. Доган, така кажа, ако искате заедно да работим, елате, овде. А Йордан Костадинов вика, так. Вика, Доган трябва се, вика, приземат помаците, ги пише турци. Те са, вика, македонци. Аз викам така, остави помаците сами да кажат, що са. Турци или са македонци. Та не е наша работа, нали? Това е техно изконно право да кажат, що са. Той не провали средбит. Втори път со Иван Биков. Той е от село Самуилово, а брат му Тошко беше председател на сите села Подгорско. Към ОМО и Линден, нали? Аз бех първия председател там и много нашата организация толкова убава работа се разви, че и тогава Йордан Биков беше лежал, аз се знае с него още от 1958 година в Софийския затвор се видохме. Той беше осуден на 2 години затвор спас за македонското дело. Аз имах 4 годишна присъда и оттам заедно делувахме. И Иван от София един път се свързахме, вика,
ела тук, вика, аз ки идем при Доган. И одохме пак при Доган. И Доган вика, що да ви повтарям, елате тук, да сключим договор. Но Йордан пак против. И така не можехме да направим нужното, да работим заедно. Ако бехме заедно, и те са малцинствени като нашата партия, нашата организация Омо и Линден. И само заради Йордан това не стана. И така се минава, ние, ако бехме отишли с Доган, тогава, как регистрира техното нали, ДПС-то, Движение за права и свободи, и ние ки бехме организирали, ки си влезеха и наши представители в българския парламент. Нашата, вече като регистрирана партия или организация, свободно ки делуваш. Ние, например, заради това, че Йордан каква роля изигра в нашето движение? 200 година аз имах покана като председател да ода в Америка и Канада, но аз нямах пасош. Моя пасош беше отземен и Йордан ойде там. Оде, дойде си и само настроива лугите против мене. Той да е председател. Даже има едно изказване на едно момче. Той е в Поленица живее, иначе от Калибанци. Той казва, аз съм го запишал и искам новата книга, втората ми книга сега, която овде се работи в Скопие. Се преведе овде, тя е напишена. Там той така вика, Йордан изтърка 3 подметки до дека на тебе махнат от председателското место. Тия него думи аз съм ги запишал. Още и други ми, понеже аз напуснах, кога на 7 март 1992 година в Баня имаме координационен съвет и една от точките е оставка на председател. Аз се бех 2-3 пъти давал оставка като председател и гледах, няма условия да се работи в този координационен съвет. Но лугите не искат да се разпадне организацията, да не се разцепе, не гласува. Но той направи така, че много луги да ги настрои против мене. По негово давление в Петрич имахме околийско ръководство на цел Докохоля, Сухаров, Георги Сухаров, Илия Тополниклив и Илия Ромеев от Петрич, направя троица и други 2 души, троица околийско, много околийско ръководство. А ние имаме околийско ръководство на сите села, подгорските, Беласица, Ключ, Крът, Габрене, Коларево, Камена, сите села, този Тодор Биков им беше председател на сите. Ограженските села, сете бея в Петриското околийско ръководство. А то имахме около 200 човека от нашите тия села, а те само 5 души направил ново околийско, само да се изгласи Йордан като председател. И как стана председател? Веднъж бехме поканени от МАК, партията МАК на Гане Тодоровски и Антипоповски, да бидем овде на техен конгрес. И после конгресо аз им бех кажал на лугите дека имах 2 средби со Гligor, председател на Македония. Много радушно бех примен, човек много добър държеше за нас, за македонците. И те беше неделя ова. И одехме към събранието, прашахме, искахме да се среднем, обаче не бехме преди приявени и каза, не може да ви приемем председател. Не може, си кренахме. А немахме и денер на Патарината, тук първата Петарина от Скопие за надолу,
луѓето ни барат, викаме, најви левове, немаме денари. Не може. И ние си кренахме и тие освободили. Полиција дојдеа, не застане, а полиција там и викат, зошто не сте платили? Ми викам, немаме, ние така и така, ние сме од Олмо Илинден, ние имаме покана, имахме од Гане Торовски и Анде Поповски да бидем присутни на техен конгрес. И не беше срам да тераме денари за патарина. И ми чудеше и един от нашите ги текна, а аз бех дал едно интервю, имаше едно списание Македонска епоха, Стоян Георгиев, збора там за правата на македонците и со моја слика. И един от тях, ја викат, вижте, кој е тој? Това е Стоян Георгиев, тој. Тие луѓето видеа дека аз сум председател, дека не лажам. Извините, казват, извините, момчета, на добър пат и тоа не пуштија луѓите. Но тогаш този Иван Гаргабелов од Гоце Делчевско, тој беше со нас, Бербатов, Дамјан Ризаков. 5 души бехме и иритиран од това, че не се видехме со Киро Глигоров и полицията не запре и вика, ти ки видиш кој сум јас? Викам, аз знам кој си, викам. Знам Иван Гаргабелов, што повеќе. И на това събрани, а то от преди това Јордан е говорил много пъти, там отдел да ги настроива против мене. И той има знае, че Јордан се натиска за и председател и вика, аз ки видиш кой съм. И на това събрани той накара тогава Безев, Евгений беше от това секретар там, този Безев и Сингартийски Иван да гласат за Јордан. И 11 на 8 души изгласало. Аз станах и уйдех му, стиснем ръката, викам, на добър път стигам, нашето движение да върви, викам, по-добре при тебе, да си по-добър председател от мене. И няма да идвам да ви преша да не говорят, че се натискам за председателство. За мен е по-важно е делото, не аз и ти да се боричкаме, кой да е председател. И така, аз си отидох и не се интересувах, шо правят, шо не правят, само одех на прослава, ако е. И шо се случи 1992 година? На отбележуване на Яне Сандански пак, нали, одехме на Гробона там. И организират Јордан, нали, да справя, обаче полиция, всичко фанало, войска, горе и не пущат никой, сирени надуват. И Јордан от манастира слезе во Мелник, там дек партикулирахме колите, се качи, имаше една поставка, той и Божидар двајцата, и почна да говори за това, за Македония, и ни викат, полиция, 5-6 полицајци с пендреци идваха, и тия като видеа, фукна, избега сите, веднага се, изкрие се като пилци. Аз и Бербатов и моята съпруга, Бог да го прости пак. И оне останахме си там, полиция дойде, нищо. Не направи, а тие избега големите борци. И след това, кога одихме 2009 година, нали, одихме в Брюксел с 2 камиона, нали, 2 автобуса с около 100 представници да страйкуваме пред парламента на Европа за правата на македонците. На Гаргабелов му викам, Гаргабелов, я кажи, викам, що ти даде Јордан, та така настрои луѓите да гласа за него? Еми, викам, и защо избегахте? Викам, като иде полицията, ние се устранихме, ние там и жена ми, никой не. Еми, първи вика, хукна Јордан и Божидар и ние сите избегаваме, се изкрия сите. Така ли я браните, викам, Македония, викам, с пендереците. Та ние лежаваме затворени. Аз съм тепан в държавна бедност, още како ученик. Бех и последен клас на гимназия и тогаш во гимназията в читалище на Петрич имахме 2
средни училища, две гимназии, едната беше на името на Гоце Делчев, другата на Христо Смирнински. И дойде брато на Никола Вапцаров. Борис Вапцаров беше първи секретар на партията в Благоевград. И той удържа събрание в читалището. И сега спирам за момент тук да ти кажа това, дека овој систио Борис Вапцаров, кога 1946 година в село Баня идват македонските учители, той пръв е бил там и поздравявал, като македонците идват да преподават. Толкова ентусиазиран за Македония бил. Това една слика дадоха този мой приятел от Прилип. Нейният татко е бил учител там. И разказвал с каква топлота посрещат македонските учители, нашите македонци от Пирина, разбирате ли, да учат македонски език. Истио Вапцаров, вече това е 56-та година, аз съм 11-ти клас в гимназия и в учиталището изнасям доклад пред, може би, цяло учиталище, 500 души имаше ученици и чете доклад за това, дека Македония е било географско поим, дека немало македонци, дека сите сме бури, така не съм. Аз викам така. Две прашения му дадох на него. Първото, какви са били това Александър Велики, Филип II и така, и техните царет и предшественици и последователи. Гърци ли са били, македонци ли са били? Второто прашене, какви са били Гоце Делчев, Даме Груев, Яне Сандански и сите, що държа Илинденското въстание, бугари или македонци? На първото прашене вака, сите тия кралеви и царе, що се пишат македонци, са били бугари. А Гоце Делчев, Даме Груев, Сандански били бугари. Аз бех много възнамерен от тия приказни. Станах, напуштих събранието и ойдех дома. Почнах за 3 нощи у дома изработих едно малко печатче со един сбор са Македония. И в една кутия за обувки сложих мастило и побивателна карта и так, литоци взех да правя режа и разфърлях. 3 месеца у Петрич полиция бардат, не могат да фанат кой то, що ги фърля тия. И един ден аз и моя приятел Томата Рупанов имахме в нашата гимназия бяха дошли от Велико Търново, първата българска столица от новата история на България, Велико Търново, бяха дошли ученици там да разработиме от тук ученици и там ученици. Дека и ние сме българи като тех, нали? Ушким. И на това събрание аз взех от летоците една част от летоците ги тури в бомбето на моята шапка тук. И знаех, ако ме фанат, ки не бият и така. Не знам, що ки се случи. А 3 листа не режени, само с сбори. Македония, наредени и така. И мислих да ги дава на други приятели. Оти бех направил вече 5 души организация македонска. Те да ги фърлят. И пред влезо на гимназията, дваица застанали на входа ви от тук и викат, ти как си пращат мене? Викам, Стоян Никола Георгиев. Ти? Това е Иванова. Ай Сорас. И дека карат не в държавна безбедност.
разделени в една отделни стаи и мене беше дошъл един крупен българин или македонец ли от Разложчико. И вика, защо те кара тук? Викам, не знам. Я да видим, дай да видим, що имаш под джобовете. Пръкам аз и намирам едно лифче от Македония с мачка. Какво е това? Ми намери го на път. И взе той да бръка. Като бръкнал вътре на корката във вътрешния джоб, извади 3 листа нережди. Ими това, що е това? И аз за секунди мисля сега, що да кажа сега? Да излажа, че не са мои. Кой ти ги ставил в джебо? Що мога да го отговоря? Аз викам, мои са. Като взема прасен, един беше слънчев ден, октомврийски ли беше такова слово. 5 сата по-пладне, такъв удар ми удари тук, че аз не паднах, обаче искри почна да ми се изляза в главата. И вика, как да ги прави? У дома, с кой? Сам. Натисна копчето. И да старшина. Заповядайте, господин началник. Тук с него отивате от дома. Стателна проверка. И той взимаме мене и два други полицайци цивилни в дома, с джипа в дома. Направя една хубава проверка и оттам направо, Петришко МВР направо в Благоевград. Аз мисля, че ми карат у МВР, така, след саат и половина в Благоевград. Там ми направя проверка наново, айде у Каушва. Там ме държаха цели 18 дена. И со кой ги прави, викам сам, лажа. Обаче тия со мене докарали и моя приятел, що не задържа томата. И по едно време сутрин ни кара до тоалетна и там пише над бивката. Намерил нещо, що не моли ми, нека перон, чайка. И пише, Шан, кажи си истината. Шан, а мен ми вика от по-малката ми сестра, аз 3 сестри и един брат, най-малката ми викаше, бате Шан, и в гимназията вика Шан. И пише, Шан, кажи си истината. А той изследнико, що ми правише изследвания, му кажувал, но и на то твоя приятел, вика, шамари оттепаме, ми чукат главата у стената, и аз не викам сам. И кога прочитах това, пише Стоян, кажи ми истината. Се замисля, викам, какво затова ме тормоза толкова. И аз си признах, викам, така и така, и томата и уния двайцата. Изглежда от тия другите троици, единия кажал, и те тръгнали, да не обискират, да не фанат, да видят кои са. И вече на 16-17 ден, един ден отваря се канцел, дето беше единочката, къде лежах долу ареста и ме карат горе по стълбите. На някой изследника, на горния етаж, пише началник на МВР-то. Чука и командва. Другар началник, разрешете. Да. И влеза и той пак командва и вика, седай там. И аз седнах началника и вика сега, момче, вика, ти си малък, па много големи въпроси искаш да решаваш. Викам, да ги решавам, просто иска да ги разбирам. Викам, Македония, отдавна викам, слушам, дедо ми, прадедо ми, все са били македонци, аз. Какви македонци? Няма македонци. И що да правиш? Вика, виж какво сега. Татко ти и майка ти са трудни луги, бедно семейство. Решили сме да те пуснем сам.
Но ако па се зафаниш с тази работа, да знаеш, че ги платиш и за сега.